Здравейте! Аз съм Рори, а вие сте с фитнес сериите Моите топ 5 с мен и Биоелектромагнези. В днешният епизод ще изпълняваме упражнения, които акцентират върху коремните мускули. Когато става въпрос за коремни упражнения, много от вас често се сещат за многобройните повторения, които понякога натоварват ламбалните прешлени и често са неефективни. За да имате релефен, стегнат, плосък корем, най-важното нещо е да заложите на правилния хранителен режим. Разбира се, да бъдете въоръжени с доза търпение и упоритост, за да постигнете резултатите, които гоните. Комбинацията от различни упражнения плюс допълващи се серии, също така и натоварването на различните части на коремната мускулатура, със сигурност ще бъде най-добрият начин, по който да тренирате корема. Започваме днешната тренировка с едно любимо изометрично упражнение, а именно планк. То натоварва мускулите без да ги движи, затова се нарича и изометрично. Лесно е за изпълнение навсякъде, без да са необходими специални условия или оборудване. Достатъчно е да имате равен пот. Заемете стартова позиция за лицева опора. Разположете лакти точно под рамената, предмишниците трябва да са успоредни една на друга. Изправете цялото тяло, така че рамената, таза и краката да лежат в една равнина. Задръжте за 30-40-60 секунди. Тъй като упражнението е статично, серията се определя с нейната дължина. Дали ще бъде 30 до 90 секунди, зависи единствено от възможностите ви. Приготвяме се за второто упражнение, което е по вдигане на крака от вис. Активизира мускулите на целия корем и особено долната му част, по-трудна за оформяне. Това е едно от базовите упражнения за корем, подходящо е за по-напредналите с тренировките. Ако сте начинаещ, може да изпълнявате по вдигането с леко присвити в коленете крака. Заемете начална позиция, като се хванете за лоста с надхват на ширината на раменете. Отпуснете краката свободно надолу, стегнете корема и повдигнете краката, докато бедрата образуват прав ъгъл с торса. Задръжте за секунда в горно положение и контролирано и бавно спуснете краката в изходна позиция. Максимален ефект от упражнението се постига, когато се изпълнява бавно, движението се контролира, а тялото и краката не се клатят. За начало можете да започнете с 3 серии по 10 повторения. Продължаваме с руско извиване. Това е чудесно упражнение, което набляга не само върху косите коремни мускули, но и върху част от тези на гърба и врата, като така позволява на торса да поеме по-голям обем от изометрично натоварване. Легнете на пода, краката са свити в коленете, гърбът е изправен, образувайки 45 градусов ъгъл спрямо бедрата. Ръцете са пред тялото. Вдишвайки, завъртете горната част на торса надясно, като водещи с ръцете. При завъртане ръцете трябва да бъдат перпендикулярни на бедрата. Задръжте за секунда и издишвайки завъртете наляво, като първо достигнете стартова позиция, а след това продължите така, че ръцете отново да са перпендикулярни на бедрата. Забележка, упражнението може да се изпълнява с тежест в ръцете. Сега ще ви покажа и любимото ми упражнение – крънчове.
То работи върху много по-голяма част от корема и е доста по-ефективно от класическите коремни преси, въпреки че прилича на тях. Идеята тук е да се натоварват едновременно долните, горните и страничните коремни мускули, използвайки срещу положните крак и ръка. Седнете върху пода и отпуснете тялото назад, като поставите ръце зад тила. Краката са леко свити в колената. Започнете да движите краката, все едно въртите педалите на велосипед. В същото време с противоположната ръка се опитайте да докоснете коляното с лакът. Редувайте десен крак, лява ръка, с ляв крак и дясна ръка. Добре е да имате под себе си постелка, за да не чувствате дискомфорт в гръбначните прешлени. И завършваме с планински катерач. Едно от най-популярните кардиоупражнения. Освен че натоварва коремните и редица други групи мускули, това високоинтензивно упражнение спомага ускоряването на метаболизма, помага за увеличаване на здравината на краката и подобрява гъвкавостта. Упражнението е доста интензивно и изискващо, така че не трябва да ви притеснява факта, че в началото може да ви бъде трудно за изпълнение. Застанете в положение за лицева опора, след което поставете единия си крак възможно най-близко до гърдите. Целта на упражнението е да размените местата на сгънатия и опънатия крак едновременно и бързо, така че изпънатия крак да не остава повече от секунда на пода и веднага да бъде заменен с другия. Това са моите предпочитани упражнения за корем. Комбинирани подходящо, те осигуряват пълноценно натоварване на всички коремни мускули и гарантирано стягат и прибират корема. Запомнете, коремът е малка мускулна група, която се натоварва лесно и прекаляването с силовите упражнения ви е пренатоварил. И не забравяйте, след извършването на физическа активност, да приемате редовно своята доза магнези. На здраве с Биолектра!